Ако търсите перфектния дом, в тази къща има всичко. Само на 20 минути от град София. Огромна всекидневна, 3 спални, гараж и 1 декар двор. И най-важното, къщата е с Акт 16. Хайде да я разгледаме. Тишина, природа и 1000 квадратни метра, които са само твои. Спри да мечташ, а се свържи с мен и ела на оглед. Цената е 379 000 евро.